А сега ще си говорим за избори. Политическите интервюта при нас, знаете, следват познатата схема, лични въпроси, политически теми и обещанията на партиите в числа. Ред днес е на Ангел Джамбазки от ВМРО. Здравейте! Добро утро! Да започнем с личните въпроси към вас. Как бихте обяснили на едно 10-годишно дете какво свършихте в Европарламента през последните години? Трудното. Не моя работа да разбира на 10-годишното дете. Няма смисъл. Колко по-богат ще излезете от Европарламента, ако не бъдете преизбран? Богат на какво? На финансово. Политиката не е място за правене на пари. Правенето на пари за частния сектор. Аз винаги съм правил своите планове така, докато занимавам с политика, влагам всичко, което мога в тази дейност. Въпросът за парите за богатство е въпрос за частния сектор. Политиката е работа, в която също получаваш някакво възнаграждение. Дали ще е тук, дали ще е там. То е съобразено с стандартите на институцията, в която работиш. И все пак бихте ли станали евродепутат, ако заплатата ви в Европа беше равна на минималната в България? Въпросът е колко струва тази работа. Ако заплата е минимална, каквато е в България, въпросът е дали ще вършиш работата, която ще отговаря за тази заплата. Като трябва да гласуваш бюджета на Европейския съюз, трябва да носиш отговорност за това, което гласуваш. В смисъл, всяко едно възнаграждение трябва да е според труда. Ако някой получава минимална заплата, ще работи за минималната заплата. Разбрах ви. Кой е най-добрият действащ партиен лидер в българската политика, без да борим лидера на вашата партия? Обикновено въпрос е обратния. Зависи какво имате предвид по-добър, този, който успява да се организира и да работи. На който вие бяхте поставили добра оценка? Който вие харесвате, одобрявате по една или друга причина? Като резултат от неговата работа, разбира се, Борисов. Той винаги успява да оцелее и да излезе от много трудни ситуации. Това не може да му се отрече. Ако не станете евродепутат, като какво ще работите? Аз съм юрист по образование, така че работа ще си организирам, ще си намеря. Но политиката все още ме изкушава, макар и след 17 години. Опишете с по една дума основните ви опоненти за евровота. Росен Желязков от ГЕРБ-СДС. Добър администратор. Никола Минчев от ППДБ. Как да кажа? Компромисна фигура. Джевдет Чакъров, ДПС. Не го познавам изобщо. Никаква оценка не мога да му дам. Кристиян Вигенин, БСП за България. Модерен ляв. Ивайло Вълчев от Има такъв народ. Симпатяга. Станислав Стоянов от Възраждане. Добро момче. Гледахте ли Евровизия, господин Джамбазки? Не, гледах реакциите в социалните мрежи. Как ви се видяха? Пропаганда. Това е нещо, което е абсолютно ненужно. На времето този конкурс е печелен от АБА. Тази шведска група, помните добре. С много приятни песни. Изобщо не би трябвало в музиката да се налага толкова политика. Сега в момента това е политика. Налагане и натрапване на различието, което ние всички трябва да аплодираме. Аз не съм гледал конкурс и не мога да кажа коя песен е добра или коя не е добра. Но самите реакции ми говорят следното нещо. Налагането на тази политика, това е джендър пропаганда. И видимо вече дори през конкурсите, което за мен е излишно и ще обърне обществените мнения срещу воденето на такава политика. Абсолютно излишно и ненужно е това. Ако приемем обаче, че музиката до някаква степен олицетворява профила на Европа такава каквато е, защо искате да бъдете в тази Европа, при положение, че лицето на тази Европа не ви харесва? Защото не ми харесва. Моята Европа е Европа на отечествата. Моята Европа е Европа на Тихия син Дунав. Моята Европа е Европа, в която работят и творят Невски философи и хора, които аз харесвам, и политици, които аз бих следвал, като да речем един Бисмарк. Тази Европа ми харесва на мен. Тази Европа, в която следва дори девиза на Европейския съюз, единство в многообразието. Защо трябва някой да ни казва всички трябва да харесваме Евровизия и третия пол? То няма такъв. Не искам да ме карат да харесвам нещо, което го няма. Фактът обаче, че социологията на този етап ви дава 1%, означава ли, че хората по-скоро приемат онази Европа, не тази Европа, която предлагате вие? Това е резултат от вътрешната политика. И по-скоро е реакция от събития, които са във вътрешно-политическия план. И това е моментна снимка. И все пак приемате ли тези 1% като оценка и на вашата работа в Европарламент? Да видим какъв ще бъде резултат. Тогава ще говорим. Много често тези проучвания накрая се извиняват и казват, той имаше 15%, не решили, не разбрахме какво стана. Така че да изчакаме резултатите, те ще бъдат оценката. Ако не вярвате на социологията, каква е вашата вътрешна социология? Колко сочи тя, че ще изкарате на изборите? Това вече е гадание, което никой не си позволявам да правя, защото винаги е пропаганда преди избори. Но ако трябва да ви кажа какво ми е настроението от срещите с хората, да речем, че много по-малко хора се отказват да вземат листовки, брошури, да спрат да говорят с мен, отколкото след 2021 година, да речем.
Тоест има връщане към доверието към ВМРО и то е нормално. Тоест този 1% вие не го приемате като оценка от свършеното от вас конкретно за последните години? Да, аз мисля, че вътрешна политика е резултат от вътрешно-политическите пластове, в които липсата на доверие към всички е огромно. Ерозията е огромна. В войната на Русия в Украйна, на чия страна заставате вие? Винаги нормално човешко да заставаш на страната на нападнати, на жертвата. Как ще ви прозвучи обаче тези думи? Войната не е и така избухнала, защото на Путин така му е скимнало сутринта. Има си своята предистория войната. Видно е, че Украйна не може да победи Русия. Да кажеш, че Украйна е символ на демокрацията, това също не е вярно. Как ви звучат тези думи? Аз подозирам, звучат ми много познато и се сещам, че е цитата, но да речем, че аз имам по-различно мнение. Това са думи на Красимир Каракачанов, който е лидер на ВМРО. Да. Тоест, каква е тезата на ВМРО? Тази, която по-скоро върви в посока Русия, или вашата, която казвате... Не, тезата на ВМРО е защита на националния и български национален интерес. Българският национален интерес изисква международното право и международен ред да бъдат съхранявани и спазвани и международно признатите граници да бъдат уважавани. Това е позицията на ВМРО. Позицията на ВМРО е, че трябва да бъдат пазени, между другото, правата и законните интереси на българите в Украйна, защото те са много, знаете, поне 250 хиляди. Няма разминаване. Има нюанси, но няма разминаване в нашата позиция. Може да звучи като малко по-различна гледна точка, но това е нюанс. Нашата позиция е единна и ние сме я обсъждали, приели, гласували и я следваме. Знаете обаче отстрани, че изглежда като във вашата партия да има едно много проукраинско крило и друго, което като че ли по-скоро върви в посока Кремъл. Хората, които биха избрали да гласуват за вас по тази тема, която знаете, че ще бъде основна и за Европа, тя е основна и за България, знаят ли за какво гласуват? Дали гласуват за хора, които искат да подкрепят Украйна в битката срещу Русия, или по-скоро казват, тя Украйна си го заслужи от думите на Каракачанов? Това разбирам. Не е казал, че Украйна си го заслужила в никой случай. Просто изразява своето мнение като човек, който е доста запознат с военната тематика, така да кажем. Има и така очевидни реалности и ако трябва да продължим тази мисъл, действително има основание украинското общество да се чувства излъгано и изоставено. Защото в самото начало на нашествието имаше мирни преговори, които нямаха такива териториални претенции, каквито имат сега в момента. Тогава руската армия не беше окупирала 20% от територията на Украйна. Тогава Запада им каза, не се съгласявайте никаква цена, ние ще ви помогнем. И за сега така им помагат, че общо взето са изоставени сами и загиват всеки ден. Това не е много редно и не е много честно. От страна на Запада също така. Разбирам какво казвате, но вие знаете, че тук също се крие нещо друго. Въпросът ми е факта, че ВМРО избра Красимир Каракачанов за лидер на партията преди няколко месеца. Означава ли, че по-скоро хората, които гласуват за вас, се асоциират по-скоро с Кремъл или по-скоро се асоциират с европейската обща позиция за подкрепа за Украйна? По-скоро хората, които гласуват за ВМРО, са български националисти. Ние трябва да гледаме на тези процеси през интереса на България. Интереса на България е да има мир, разбира се, при всички случаи. И в крайна краищата всяка война трябва да завърши с мир. Зависи какви са условията и трябва да започнат преговори, за да има някакъв мир. Но хората, които гласуват за нас и така са близки към организацията, преди всичко гледат национален интерес. Има един велик водач на ВМРО, Тодор Александров се казва, и той е написал, че ВМРО не трябва да гледа нито на изток, нито до запада, да разчита на собственици за дружни сили, на собствените наши сили. И се стремим да следваме това нещо, да преценяваме външно-политически, вътрешно-политически действия през националния интерес. Няма значение дали някой ти звъни от Брюксел, Вашингтон или Анкара, или Кремъл. Той винаги следва своя интерес и това е нормално. Нашия интерес обаче трябва да бъде тук, ние да преценяваме разумно какво да правим и как да защитаваме нашите хора. По темата за НАТО, трябва ли България да си остане в НАТО както е сега или трябва да има някакви референдуми или излизане категорично според вас? Категорично според мястото на България в Северноатлантическия договор, но ние трябва да водим много по-активна политика в него и трябва да бъдем много по-активни във възстановяването на отбранителни способности на българската армия. Това, което беше започнал да прави министър Каракачанов, когато беше военен министър. Защо обаче? До 30 години бяха поръчани нови кораби в България, които се правят от българи в България, модерни. Бяха модернизирани основния боен танк Т-72. Бяха произведени нови машини за пехотата. За специалните части за пехотата още не успяха. Тоест България трябва да може да се защитава в НАТО. Не да бъде есмена, дето стои там на канапето и само гласува резолюции, а да бъде активна и нали знаете, че има член 5 на НАТО, който казва, при нападение ние всички трябва да защитим. Само че преди него има друг член, който казва, всяка държава сама трябва да защитава
Хубаво е, че споменахте този член. Казвате, ние трябва да си останем в НАТО. В същото време обаче, като че ли в последните ви участия чуваме едно говорене, в което вие плашите, или поне така звучи, хората с Турция, която също е член на НАТО. Казвате, това, което Русия направи в Украйна, е същото, което Турция може да направи в България. Как ще стане при положение, че Турция също е член на НАТО, тя да ни нападне нас и да ни вземе територия? Ще върна към събитията в Кипър. Как стана там? Тоест, вие виждате това, което се случва в момента в Кипър, че може да се случи в България. Виждам едно разоляване на световния ред. След нападението, между другото, незаконното нападение на Ирак, който беше разрушен по фалшиви данни за това, че има оръжие за масово поразяване и след това даже се извиняваха, помня, Камерън мисля, че се извини, след като разрушиха държавата. А след разрушаването на Либия, на Сирия, световният ред се разлюля и всеки вече напада, който може. Тоест, мислите, че държава от НАТО ще нападне друга държава от НАТО, за да й вземе територия? Преди 2 години в Турция имаше опит за преврат, който беше много силно подкрепен от приятелите на Турция от НАТО и от Фетулах Гюлен, който живее в Пенсилвания, Съединените американски щати. Така че, ако мислим, че опитът за преврат в Турция е станал без знанието и съгласието на висши кръгове извън Турция, и ако мислим, че Ердоган не знае това, значи сме наивни. Турция се движи по собствена орбита и се опитва да спечели максимално от войните в региона и го прави. Турция воюва пряко в Сирия, пряко в Азербайджан и в Арцах на Горни Карабах, пряко на собствената територия срещу кюрдите, в Ирак участва в Египет и участва в Либия. Има напрежение около Кипър за газа, има напрежение с Гърция. Но конкретно в нашия контекст не вадите ли етническата карта в момента на мия свет не е няма? Правя едно сравнение, когато някой каже еди, кой си има право да защити говорящото население. Казвам добре, ако е така, значи Ердоган някой ден може да реши да ни освободи от Черноморието. Ако говорим обаче за границата, защото сме в момента там, чисто географски, нашата граница, пази ли се тя добре? В момента не. Пак ще кажа, когато ние бяхме в управлението, министър Каракачанов беше наредил на специалните части да бъдат разставени заедно с граничарите по границите и отблъсваха нелегалната миграция. Сега границата е пробита. До там, че автобус да може да мине с нелегални мигранти и до там, че от турска територия да бъдат убивани български граничари. Тоест, вие сте съгласни с тезата на австрийците, че мястото ни все още не е в Шенген? Не, тезата на австрийците е фалшива. Но тя съвпада с това, което казахте вие. Те казват, границата им е пробита. Там влизат мигранти и не искаме те да стигнат до Австрия. Те не стигат до Австрия през България, обаче. Географски не е така. Тезата на австрийците е фалшива. Тя е свързана с интереса на Германия и на Холандия и на западноевропейските държави, които не искат България и Румъния да бъдат Шенген заради пристанищата, заради Пирея, заради Констанца, заради Варна и заради Солун. Нито един мигрант не е отишъл в Австрия през България през нелегалния път. Те дори ни върнаха няколко, как никой не е отишъл. Това са регистрирани хора, които са минали годините назад, говоря за сега. Въпросът е, когато австрийците чуват един български представител в Европарламента да казва, границата ни е пробита, влизат автобуси без никакъв проблем. Това не е ли допълнителен аргумент за тях да кажат Шенген стоп, Шенген за България не? Ето, хора от Европа казват. 11 години България отговаря на всички технически критерии, те ни спират по техни вътрешно-политически причини. А това, че правителствата на Петков и Денков бяха некадърни и върнаха контрабандата, това е факт. И то се вижда. Защото то се случи, то се видя. Говорите с всеки в пограничните райони, от Хармали до Резовска, и те ще ви кажат същото. Имаше време, когато те не минаваха, само до 2021 година имаше заповед и действие по активно отблъскване, така се наричаше. Просто не бяха допускани на нашата територия. Сега минават с автобуси. Значи, ако австрийския канцлер ни слуша, ще каже, ще цитирам Ангел Джамбазки всеки път, когато българите поискат сухопътен Шенген. Той няма защо да цитира Ангел Джамбазки, може да цитира Денков, който по безобразно, буквално предателски начин подписа допълнително споразумение, което дава възможности на Австрия да отлага нашето членство още колкото си иска до края на света. Буквално. Това не съм го разписал, аз това го разписа Денков. Те твърдят, че са разписали прилагането на Дъблинското споразумение на практика. Не е вярно. Разписали са, даже ние го намерихме и го извадихме, разписали са съгласие Австрия да се съгласи някога си на бъдещ етап. Това беше безобразно пиарска акция, която целеше това правителство най-сетне да каже, че свършил нищо заради многото си провали, а всъщност затвориха вратата за сухоземния Шенген, който жестоко удря българския бизнес. Ще видим дали тази тема ще претърпи развитие в близките месеци, дано не са години. А на финала на нашия разговор, нека да видим какви са позициите на ВМРО по някои основни финансови и социални теми. Вход в еврозоната, да или не? Когато доходите го позволяват, да. Това горе-долу кога е според вас? Когато го позволят, сега не става. Сега има страх от инфлация, сега има страх от повишаване на цените и понеже знаем къде живеем и знаем, че това ще се случи. Трябва да има българската икономика да отговаря на критериите за членството, които в момента не се случва и дори финансистите го казват. Другото излишна работа
да удариш джоба на хората и те страхуват от това с основание. Когато сме готови, тогава да, разбира се. Бъдеще на България в Европейския съюз, да или не? Да, в Европа на отечествата, да. Либерализация на енергийния пазар, да или не? За бита не. Данъците ще се променят ли според ВМРО? Ще се променят, ще се вдигат, което е лошо. Не искаме колкото се може по-малко и по-ниски данъци. Бизнесът трябва да може да работи и да дава заплати, а не да ги събират в хазната и някой да си купува с тях гласове в махалите. Тоест всички данъци трябва да паднат или как? Поне според моето лично убеждение, трябва да бъде направен преглед. Някои са абсолютно излишни, някои трябва да бъдат намалени, трябва да бъдат въвеждани данъчни облегчения за семействата, което ние предложихме и наложихме. Всяко семейство да може да връща в края на годината пари от своите данъци, за да гледа своите деца. Вместо да стимулираш безотговорната раждаемост в махалите, връщай данъци на работещи семейства. Колко трябва да е минималната заплата? Минималната заплата е фикция, тя е инструмент, тя не е нещо, което трябва да се определя от политика. Това е просто мерител. Каква е заплатата, която аз, Ангел Джамбазки, заслужавам? Каквото съм си заработил и каквато са ми стигнали ума и силите и упоритостта да се изкарам. Ангел Джамбазки от ВМРО беше гост на Събуди се. Благодаря ви. Аз също.